И здравейте, приятели, аз съм Булгирен Геймър и днес играем Skywars. След 5 секунди започваме. Лък, стрели. Добре, ползвам, не. Перли, бе. Меч имаше ли? Не, трябва да слезем додолу за меча. Меч. Още перли. Епока. Лава. И ще ги бия с брадвата. Някаква болничка тук. Брадвата на 1, перлите на 3, лъка на 2. Опа. 1, 3. Опа, не, 3, 2. Това горе. 5 и това на 9. На 3. О, боже, дали ще се получи. Добре, ти се заминаваш. Ех, убима, бе, ужас. Имах перли, имах всичко. Сега влизаме в нова игра. Така. Тук са останали едно в едно, ще чакам. Арбо влизам. Вече има двама човека. Значи това най-бързо се пълни този сервер. Така. Извинете ме, просто малко гърлото ме боли. И така, не смятам тази игра да я губя. Лошото е, че от двата края имам играчи 5. Добре, 3 секунди. Искам. Много тъпи работи е Regeneration и Instant Health. Сега долу дано има нещо яко. Добре, такова. Това ще ни трябва, стрели ще ни трябва, това. И май ще ги бим пак с брадичка. Така, 2. Така, почни да строиш мой. О, спърл. Клиент. Сам ти ли имаш лъко, Их, за малко. Ти падаш надолу директ. Така, имаме. Добре. Сега. Така, нямам храна. Ама аз имам Regeneration, така че.
О, защо нямам перли, бе? Добре. Без перли ще играем. Найс. Сега на мидъла се опитам. Добре. Мале, къде паднах? Така, извинете, ако чувате тия викове на баща ми. Защо се запали, бе? Пет стрели. Ес. Единичка. Голени полки. Спитка. Левели ми трябват. Добре, тия гащички ще съм от полза. Защо така? Защо така, бе? На трето място съм на хора. Айде последно вижда да се изцепаме. Айрбол трябва да се освободи, да, ето. Вече имам двама човека. Така. Само двама сме за сега. Това ще е последната игричка за днеска. Да питаме ли този тим? Да го прецакаме, а? Така... Sky Wars. Аре, защо сме толкова малко? Какво написава? Моджо. Чакай малко да насуваме, бе. Не написах. Добре, 4 човека. Yes. Помни са. Тим. Сега ще ги разкритя всичките, бе. Секунди и сега ще ги разбия. Не сме печелили Skywars сега. Единственото постижение беше на трето място, като станахме, но сега вече ги разбиваме. Обещавам ви, хора. Така, малко храна и Speed Potion. Опа. 1, 9, 8, също са на 9, така. Приент? Яваме, бе. Ух, yes, baby. Имаше перли, пък не ги използва тоя.
Yes, имам бол. Така, умираш, фриенд. Iron Sword. Стига бе, човек! Их бе, стига бе, направо колко се дразня. О, това, не, по единички, добре. Добре. Почваме след 20 секунди. Последната игричка за днес и качвам клипа. Слаби сме. Сега ще ги разбием. Ендър перли и убиваме всички. 5 ендър перли стигат. И по-малко даже. И 2 да са, пак като отиваме да го убиваме. Още в началото. Ендър перли. Yes, baby. Fishing rod. Пойзънка. Това е на 1. 2. Така. 3. Сега ще направим трик. Огромен е чест, който има лък, перли, стрели и хубав меч. Горе и полка. Да сложим броните. Един честплейт. И вече няма за къде да се бавим. О, то фринд направо и честа си взел. О, те са тим. Аз чувам на мидъла, пък за вас не знам. Сад фейс. Последна игричка и защото повече не издържам. Айрбол. Движение поне 1-2-3. Айрбол и аз да знам. Или не, хора. Това ще бъде за този епизод. Аз бях Bulgarian Gamer, не се чудите защо ми е такъв скина. И ще видим следващия клип. Чао!